Здравейте хора, днес ще ви покажа как става фокуса от първия епизод, тъй като как че ако съберем гледания ще направим разкриване на фокуса. Така да започваме. Това са 16 карти от цялата стия, напълно производни, не са подреждани, няма нужда да се подреждат. Ето така. Сега даваме на зрителя да си изтегли една карта, например тегли тази. Така. Вашата цел в този случай е да вземете, нали, той да остави картата горе, най-отгоре, а вие да я направите на втора позиция. Демек трябва да се сложи над нея карта. Това се прави, нали, чрез така само слагане на задната карта и то бързо някакси. Или просто да размести фалшиво и да запазите първите две карти отпреди. Така, ето вече тя е на втора позиция, избраната карта и вече тук фокуса сам се върви. Така слагате, нали, взимате тестието, броите 1, 2, 3, 4, четвъртата карта обръщате. И сега през една се обръщате. Момент само, че... Да, точно така. Някой път стават обърквания. Така, ето така, мисля, че не съм прецакал нищо. Точно така и така, през една трябва да са наредени. Тук вече цепите на две, по ваше желание, или просто може да почнете веднага с другата част. Аз ми харесва как разцепвам, защото така се получава по-интересно. И сега започвате да нареждате на 4 колонки. На 2, 3, 4. Така. Слагате карти върху тях, докато свършат. Трябва да раздавате по една посока, не на така и на така, защото ще се прецака така фокуса. Ето така. Нареждаме картите. Така, и тук вече сме готови. Сега за наша илюзия питаме зрителя от коя страна да започнем, от лявата или от дясната. Например, избира от дясната. Слагаме, почваме да слагаме картите отгоре. Ето така и ги въртим. И от тук вече фокусът е готов. Може да го завъртите така и да я пуснете така картите, защото обърната карта ще е с лицето надолу и има по-голяма илюзия. Аз предпочитам така да направя. Ето така. Ето обърната карта е картата на зрителя. Много фокуса да ви е харесал и до виждане.